Здравейте, приятели! Добре дошли отново в моя канал. Нов месец, което означава и нова книжна кутия от Charlie Wilde. Знаете, че аз съм абонирана за кутиите и мисля, че това вече се превръща в традиция да снимам подробно какво съдържат кутиите. Както ви казах, предстои ми пътуване. След 2 часа трябва да тръгна за летището, но вече откачам и чудейки се какво да правя, реших, че просто ще снимам това видео, за да ви покажа нещата. На заглавната снимка виждате 3 кутии, но ще отворя днес само 2, тъй като третата е кутията за 8 март. Първо искам да кажа, че им писах предварително, че няма да мога да си взема кутията в посочените времеви интервали и ги помолих да ми я пратят максимално бързо сред първите кутии. Отзоваха се, получих си нещата буквално още вчера, мисля. И съм много доволна. Благодаря ви от сърце за съдействието. Тази кутия няма да я отварям сега, защото предполагам, че не всеки си е получил и не искам да развалям изненадата на някоя от вас. Затова ще си отворя живи здрави, когато се върна. Така, много е тясно тук. Започвам първо с кутията за месец март, както казах, като вътре има картичка с цитат по традиция. Може би така ще прогонят мрака с нова надежда. Това е цитат от книгата в кутията. И започваме с първия разкошен и изключително нежен продукт вътре. Това е... Само да видя как се отваря. След продължителна борба успях да го отворя и да ви покажа какво е всъщност. Това е закачалка. По този начин се слага на някаква плоскост повърхност и тук на тази закачалчица може да си закачите турбичка, чанта или нещо друго, което носите. Много е практично и удобно. Аз имам друг вид, но този определено е доста по-хубав и женствен. Няма как без продукт за хапване. Този път имаме увесени солети с босилек и риган на Бетер. Нямам търпение да си хапна. Сензационно, нещо ново и първо направено и създадено от Charlie Wilde. Това е Книжни времена, вестник за българските автори с любов. Вижте колко е голям и вътре има най-разнообразни неща, посветени на авторите, хороскоп и разни други неща, които ще си разгледам с най-голям интерес. Кръстословичка, страхотно. Тест какъв читател си. Нямам търпение, това определено е нещо различно. Поздравления, не случайно съм пристрастена към Charlie Wilde, техните кутии и всичко, което правят, защото си личи, че го правят с любов и желание. Следващото е едно много нежно шалче, което разбира се е на книжна тематика. Виждате различни книги, чаши с чай, горещо кафе и круасани, пандалки, много нежен, момичешки и подходящ за предстоящите топли дни. Ето го и персонализирания продукт този месец. Това е тази невероятна кутия за чай, изписана съответно с моето име. Вътре се отваря и изглежда по този начин, като може да си подредите в тези отделения различните чайове, които харесвате. А защо пък и не и нещо друго? Кой е казал, че задължително трябва да е за чай? Може да си съхранявате, например, бижута или някакви стикери или нещо друго, което е свързано с вашите интереси. Много е красива, тематична, с същите детайли, елементи, както на шала и определено е много симпатичен продукт. Още един традиционен продукт, това е стикерче за паспортите ни с книгата за месеца. Ето я и самата книга, казва се Имената на Флоренс Нап. Трябва да призная, че доста вече публикации ми излизаха с ревюта на книгата, доста позитивни отзиви и нямах търпение да си я получа и аз, за да мога да я прочета. Има ли сила името да предначертая съдбата ви? Какво мислите? И ето как изглежда вътре. Разбира се е с цветни порезки, което вече се превърна в запазена марка на Charlie Wilde.
Много нежно и красиво издание. Така, корицата чисто визуално, разбира се. Затова говоря, съдържанието тепърва предстои да разбера. Това само да добавя е и поредната книга от издателството Charlie Wild Publishing. Вече се понатрупаха доста заглавия и поздравления за непрестанната работа. Продължавам с следващата кутия, в която има няколко, ако не се лъжа, бяха 3 книги, които съм си поръчала през изминалия месец, но пазах за да отворя в подходящия момент, така че нека да започваме. Отново имаме интересна картичка. Време за теб през февруари. Винаги красиви, цветни, пъстри, вдъхновяващи. Първата книга, която ще ви покажа от кутията, това е Като на кино от Лора Улуд. Доста нашумяло в последно време заглавие отново. Ето, доближавам леко анотацията, за да може да прочетете. Това е, както казах, или не знам дали казах, едно от най-новите заглавия на AMG Publishing с цветни порезки и много интересни мотиви по страниците. Разбира се, като на кино. Много ми харесват тези детайли. Както виждате, преди 13 години, значи ще имаме препратки към миналото, към настоящето. Героите ни ще си попътуват малко и прочитайки това, ми се струва, че ще имаме от врагове към приятели или любими. Ще видим. Следващата книга е най-новата на Фрида Макфадън, Скъпа Деби. Разбира се, цветни порезки, пасващи на корицата. Деби Малън има вестникарска рубрика Скъпа Деби, където различни жени се допитват до нея и молят за съвет, за да се справят с различните ситуации, включително и такива свързани с домашно насилие. Идва момент обаче, в който самата Деби трябва да се вслуша в собствените си съвети и да подреди живота си или да го обърка повече. Не знам какво ще е, но съм сигурна, че книгата ще е пълна с динамични обрати, типично в стила на Фрида Макфадън. Най-вероятно тази книга ще тръгне с мен към летището и към дестинацията, която съм си избрала, защото съм сигурна, че ще ми хареса много, много, много. Издателството е Барт. И последното и може би най-сладкото като за десерт, това е нещо много интересно. Всъщност е по-различна книга. Книга под формата на писма. Това е Писма на Омар до бъдещата му съпруга от Рене Карабаш. Доста нашумяло име в последно време, знаете всички. Номинирана за наградата Букър със своята книга Остайница. И ето как е направена всъщност самата книга, като пощенски плик, който се отваря изключително интересно. А всъщност за какво става дума? Вътре се съдържат писма, които Омар пише до своята бъдеща съпруга в действителност, която той още не е срещнал. Не знае дали изобщо съществува, не знае дали изобщо се е родила на този свят все още, като споделя и разни мисли и отправя послания към нея, най-вероятно. Наистина много ме впечатли идеята, оформлението и цялостно проектът, който е направен, и нямах търпение да получа и да прочета творбата. Най-вероятно също ще дойде с мен на почивката. Издателството е Жанет 45. Това беше днешното видео, кратко, но от сърце и с много желание заснето. Както казах, изчаквах да се съберат нещата, за да мога да ви ги покажа. Надявам се, че ви допадат книгите и продуктите, които виждате в кутиите. Трябва да кажа, което забравих да кажа в началото, че много ми харесва новото оформление на книжните кутии. Както казах, неведнъж, вниманието към детайлите при Charlie Wild е просто винаги на ниво. Всичко е изпипано до съвършенство
и си личи, че е приготвено и комплектовано с много, много любов. Благодаря ви за гледането. Не забравяйте да се абонирате за канала и да харесате и да споделите мнението си, коя книга бихте прочели, харесват ли ви кутиите и да. Благодаря още веднъж. Целувам ви, прегръщам ви и до нови срещи и стискайте палци да не съм си забравила нещо и полета да е лек и спокоен и всичко да е наред. Чао, чао!